Здравейте на всички, аз съм Петър, както виждате днес отново играем Heyday. Heyday, това ще бъде епизод, да ви кажа само, че ще за 10 дни, може би няма да, за 10, един, около 2 седмици, може би няма да качвам никакви клипове, защото ще сме на море и не знам, може би няма да мога да качвам клипове. Нека да завъртим късмет, колелото на късмета. И пак леко го въртнах. Но, again. Масълце. А между другото, това масло много бързо се изпува. И между другото, днес посетих играта и събрах млякото. Събрах нещата и отключих 10-ти левел. Имам едно прастенце, някак хънгри, след 4 часа, а това между другото е да му вземем храната, той ще вземе бекон, мисля. Айде да ще направим едни палачинки, оп, някой е купил, не, някой е купил. Нека да продадем сега. И така, нека да продължим, ще потвам. Едно мляко. И млеката. И моля, аз нямам никаква храна. Моля, а, супер. Barn is full. Не е добре. О, знам го, че го купили. Супер. Фокто сел. Айде, таки да си раница ще подам. Те дори да не са вестника и купуват. Никога? О, той е лики, пока не ги продаваме. Но аз 200 кой лева, не знам кой трябва съм. О, това се е мото. Да видим. Марков имам. Боб имам. О, 10 боб. О, бъдно виска. Бисквита. Едно, аз също да направих такова. Вече мога и бисквитки. И че ще зачета се. Так, готово. Барнс, фу. И вече мога да правя бисквитки. Оп, няма. Мега много. Бонус бот. Между другото, благодаря ви за супер новото гледане. А Барни слуша му побърка. Колелото на късмета го въдрат. 2 яйца. Оп, да видим какво правят.
Не. Пазачка охрана от наших куб. Опа. Уе. Да, так сейчас сделаем, что тут не травишь больше. Если 2-3 минутки, ну как не сильно. Только у меня кое-что. Нет, если правда, даже 4 фасуем. Это было понятно, как фасу, чем трава. Бекон, не. Не, могу за недолго пробовать. Да. Четыре бомбы. Тикс. Это тикс так лесно собирать. Също може би като се върна, той започне някаква нова поредица. На Clash Royale? Не. Не се пада много по Clash Royale. Играл съм я. Сигурно съм до смарен, оба. А че не искам. Почвам игра Бобот. Добре, приятели, аз мисля да се вършим с този епизод, защото гледам да не ги правя толкова дълги. Да се видим след около седмица-две. О, някаква ли сте имаш? Добре, довиждане. Добре, довиждане. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.